отиваме към новата хижа на езерата. Днес плана ни е да стигнем до Мальовица, но не е ясно дали ще успеем. А това е първият сняг на езерата. Ето е хижата, се вижда леко между мъглата. Хайде, кажете нещо само оператора. Добър ден. Кажете, господин... О, ти ме интервюираш? Да, интервю взимаме. Добре, че каза. Янко Панко. Иначе ще ме изложи пред чужденците. Просто редуцирам звуковите ефекти, с които ви забавлявам целият преход. Последни метри преди езерния връх, откъдето се надяваме да направим хубави снимки. Ето го пейзажа, който се разкрива от тази височина. Езеро Окото. В дъното се вижда Петото езеро. Кажи нещо сега, кажи! О, ти пак и не! Какво видеографираш? Бе, знам! Да, вече излизаме на езерния връх. Сега ще погледнем надолу към езерата. Ето ни на езерния връх. Храмията. Седното езеро. В тази посока ще продължим. Ето го. Вече цялостния изглед на езерата. Ето го Янко Панко. Където щрака. А сега ще ви покажем и Байкал Ян. Нещо се поизмори малко. Днеска му беше трудно ставането и затова така. Сега се полива с вода. Да не си пил с нощи, бе. Не, бе. Долината на Иван Вазов. Далеко. Обаче мъглата я скри. Какво? Максимум. Даже мисли по-малко. Час и нещо. Ето това е нашата посока. Даже времето се смели и в момента се вижда Мальовица. Страхотно е. Опа! Ето имам Мальовица. Не я обърках. Ето е нашата пътека. Айде, другари, покажете тук, ще вървиме. Там е пътя. Пътя на там. Така че сигурно няма си на фокус, понеже го. На клип сте, бе. Ама може да кажете нещо? Напари постата, постата. Щом са лигавите, няма да ви снимам. Ще си снимам пейзажите. Епа, браво, бе. Ти си бил... Ето я Мальовица. А това
е долината на Урдина река. Вече се спускаме към долината на Мальовица. В тази посока. Говори, говори, говори. Ето ги, гледайте, това е орловец, който в момента е запулен в мъгла. Лайко се показва. А ние се спускаме в тази долинка надолу. Парат златен заяви. Това ли? Как го издръсах два пъти. Тръсна ли го? Много се пързавам. Те е вина. Слизате така. На попички. Ето Калянчев и долината на река Мальовица. Ето. Ето го Янко, последен в групата. Не може да изсветли това. Я дадим лакът. Това е било истината. Айде затова си играем с глупости. Сега вече ви фотографирам добре. Този ви заснемам. Кажи нещо, бе, Кавенчев. Вече ти казвам нещо да кажеш. Това е момче, безраничка. Така се прави. Сега се намираме на втората тераса. На втората тераса се намираме, това е плочата с надгръбните плочи. О, ти режисираш ли, бе, батенце? Е, как? Аз се чудя какъв представител не стана да ми обясняваш.
Ето го и Джуни, пак си е с нас. Ето го връх Малевица. Е, сега да снимам. Каганчев, сега да снимам. Ще кажи нещо на камерата. Да, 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 да